Здравейте хора, аз съм Коската Геймплей и днес ще ви покажа как да си направите Game Pass в Please Donate на телефон. Честно работи, извинете в предното видео, че ви казах, че не работи, но просто се обърках. А сега нека продължаваме към клипа. Но задължително дайте един лайк и се абонирайте за канала с камбанката. Само че работи на Android. Сега тук пишете Roblox. Ето вижте. Цъкате на Roblox. Цъкате Continue in Browser. Цъкате Create. После тук отивате на настройки, дето до Create има едни настройки. Отивате на Home. Цъкате на дом. После, тук ви излиза този Experience. Цъкате на него. И тук пише някакви неща. Отивате пак в настройки. И тук има Associated Items. И тук отивате на Passes. Create Pass. Аз тук си създадох един. И нали така, пишете някакво рандом име. Ето така. Просто каквото ви падне и създавате паса. Но не си мислете, че като на телефон цъкате на пасът, после цъкате пак на настройките. Цъкате пак на настройките и тук ви показва цъкате на Sales. И тук, нали, пишете някаква пак цена, 10 Robux и ви дава 7. Чакай малко, дай да напиша 7 и ви дава... Не. 8 и ви дава 5, нали? Да, добре. Но ние сме богати и ще напишем 1000. Не съм богат на телефона. Пишем примерно 10, готово. Save Change, готово. И отивате в Please Donate. Не си отворих Roblox, извинявайте, моя грешка. Ама това не ми зарежда много бавно. Хора, за първи път си правя Game Pass, просто. Казах си. Един мой приятел... Айде бе, брат, този път, нали, мога да си го направя. Не така. Ай, брат! Нищо, че телефонът ми е така. И отивате тук. И да, хора, тук цъкате Stand Climb. И вижте, цените са ви тук. Буквално не мога да повярвам, че имате Game Pass на телефон. На телефон. И вече пишете някакви такива. Може ли Robux? Може ли Robux? Лато и не е моето, бе, да, аз забравих. И тук пишете Go. Колко Robux искате? Примерно Go. И тук си пишете примерно 10. Айде, казах примерно. Не, 100, айде. И готово, и тук питате. Сега ще чакаме да ни донейтнат. Когато ни донейтнат, ще го мисля в Switch. Ще мисля... Добре, дисконектнат съм. Нищо. Но, ако това видео ви е харесало, пак дайте един лайк и се абонирайте за канала с камбанката, защото буквално не мога да повярвам. И пак ви казвам, сори, че в предното видео ви казах, че не става. И добре, хора, мисля това видео да приключва. И чао!